Здравейте и добре сте ми дошли обратно в моят YouTube канал. За тези от вас, които все още не ме познават, аз съм Михаела и ви приветствам в това видео. Като за начало ще отида да ви покажа една рецепта. Аз снимам това, след като вече направих рецептата и се получи страхотно. Много ми хареса. Преди около 3-4 дни бях на рожден ден и там си поръчахме едно от нещата, които всъщност си поръчахме, беше кюфтенца от киноа и картофи и бяха много вкусни и реших аз да експериментирам и по мой си начин да направя тази рецепта. И направих кюфтенца с киноа и картофи. Също така направих един чеснов сос от сусам и ще ви ги покажа сега. Наистина станаха много вкусни. Аз сега се оправям, защото пак ще ходя на рожден ден. Още не съм измислила тоалета си, в момента меря, но реших да започна влога, докато съм с грим, за да не забравя после. Така, отиваме към кухнята да ви показвам кюфтенцата. Както казах, експериментирах напълно, добавях си някакви неща мои. Може вие да ги направите както вие решите, в смисъл да си добавите ваши неща, да махате от моите, но така наистина се получиха много вкусни. Пожелавам ви приятно гледане! Сега ще приготвя един пудинг и после почваме рецептата с картофените кюфтенца с киноа. Ще сложа вътре, той е шоколад. Пудинг на доктор Йоткер, най-обикновен. Слагам вътре бананче. Ще сложа и от тези шоколадови капки, които са от Lidl. Ето така. И филиран бадем, става уникално с него, защото хрупка и е много вкусно. Ето по този начин. Сега това го приготвих за Митко. Аз се захващам с кюфтенцата. Вече съм сварила картофите и ще ги намачкам с ето този уред, който е за мачкане точно. Намачкам хубаво картофите. Сварила съм също така и киноата и сега ще я добавя, но не ми се иска нея да я мачкам, защото ще е интересно в кюфтенцата да се вижда киноата цяла. Според мен ще стане по-добре, ще изглежда по-ефектно, вместо да е намачкана и тя. Слагам сол, слагам олио. Няма да ги пържа, ще ги пека, затова олио слагам тук вътре. При тях 3 големи картофа съм сварила и 100 грама киноа, тази общо е 200, сложих половината пакет. Сега мисля да сложа магданоз вътре. Ето така по-щедро количество. И си добавям киноата. Ще сложа малко черен пипер също. Ето така. Сега с помощта на ренде ще си настържа сирене и кашкавал. Сега ще разбъркам всичко много добре и ще си избера някои от тези две панировки. Едната е с сусам, а другата е с корнфлейкс. Мисля да направя един чеснов сос с сусам, който е за кюфтенцата и затова може би ще използвам ето тази панировка с сусам, но може пък да ги отворя двете и да направя от двата вида. Сега ще преценя. Като разбъркам всичко много добре, ще опитам да видя как е на вкус и ако трябва ще добавя още сол, а през това време ще си включа и фурната, за да загрява. Може да си добавите, ако искате, и яйце, но аз реших, че няма да слагам. В крайна сметка избрах панировката, която е с корнфлейкс, но ще добавя от сусама, който е за чесновия ни сос, който ще направим. Ще сложа и сусам тук. И така ще бъдат хем с корнфлейкс, хем с сусам. И започвам да оформям кюфтенца, които ще потапям в панировката. Ето ги кюфтенцата, това са всички, които ми се получиха. Сега отиват във фурната, докато придобият златист цвят отгоре и после ще направим соса и ще ги тестваме. Сосът съм ви го показвала вече и затова няма да се спирам много на него. Той е от книгата на Йоана Йоко, но аз не спазвам точно пропорциите. По принцип пише 40 грама сусам, аз слагам ето така, колкото да покрия дъното. Сусам, 2 скелеткиче са, зехтин ще ни трябва, сокът от лимон, аз ще сложа половин лимон,
Ще сложа също така после вода, 50 мл вода пише в книгата, сол и черен пипер. Всичко това го смесваме ето тук и после го разбиваме хубаво на блендера. Не знам, както казах, моят сусам колко грама. Ще сложа половин лимон, ще сложа малко сол, малко черен пипер, чесъна, не знам дали няма да дойде много, защото едната скелетка ми е доста голяма, даже може би само ето тази ще сложа. Малко зехтин и всичко блендираме. Сега, докато сусамът ми придобие златист цвят, ще си сложа в тази част на блендера малко вода, слагам сока от половин лимон, слагам една голяма скелетка чесън, защото моята е доста голяма, затова ще сложа само една, черния пипер, слагам сол, слагам зехтин, както виждате всичко правя на око. Така. И после оставя да добавим само сусама и да блендираме. Ето ги готови нашите кюфтенца, изглеждат много добре, миришат много апетитно. Сосът също е готов, ще изчакам да изтинат и ще ги пробвам. Отвътре едно кюфтенце разрязах, опитах едно, страхотни са се получили. Може да ги пробвате и да ми кажете на вас дали ви харесват. Тук ви показвам малко кадри от рождения ден вечерта. Пинахме си бяло вино, това е салата с пушена сьомга, беше страхотна, дресинга беше чудесен. Беше суши вечер, така че имаше много суши и салатите също бяха с морски дарове всичките. Това е тортата, която също беше страхотна. Намираме се в банята и сега мисля да пробваме тази толкова известна розова паста. Това е, ще ви оставя снимка отстрани как изглежда. Повечето от вас сигурно сте я виждали, беше много нашумяла. Една моя колежка си я купи и ми отсипа, защото каза, че е огромно количество. Мисля, че е около 900 грама. Така че ми отсипа. Аз по принцип обувките си ги почиствам с ето тази паста на Lidl, която става за много неща. Ето може да видите за съдове, за баня, за смесители и за обувки. Аз почиствам с нея обувките си и честно казано е добра според мен, почиства добре, но сега нека тестваме и розовата. Бях оставила това така в кухнята и съвсем не съобразих, че някой може да го помисли за нещо за хапване. Но мирише, между другото, точно като някакво кремче за ядене. Слава Богу, Димитър не се е подлъгал и не го е опитал. Но сега съм приготвила тук при мен едни доста мръсни обувки. Не съм ги носила от доста време, но вижте как изглеждат. Подметката тук виждате, че е пожълтяла доста. Не съм ги носила, както казах, от доста време. Стояха в шкафа и са доста захабени, но сега ще тестваме. Ще намокря гъбата. Хубаво. Надявам се тази паста наистина да е толкова добра и да почиства. Ако е така, ще си поръчам и аз. Взимам си ето такова количество и започвам да търкам, за да видим какво ще се получи. Така, след доста търкане може да видите резултатът. Сега ще ви покажа и другата, за да може да сравните. И има си разлика доста голяма, но сега на другата мисля да пробваме с моята паста от Lidl, за да видим коя ще светне по-добре и коя всъщност паста е по-добра. Тя вече отвътре е бяла, има си гъбичка, която идва с нея, но тя вече е доста захабена, така че ще използвам тази. Натапям хубаво гъбата и започваме отново да търкаме. Да направим сравнението, коя паста е по-добра. Ето така ще ви покажа обувките. Това е с пастата от Lidl, това е с розовата паста. Мисля, че розовата е по-добра, защото ми се струва, че повече светнаха. Ето тук може да видите как това е по-жълтеникаво от тази долу. Според мен розовата си върши по-добре работата, но и тази от Lidl никак не е лоша. Пуска тя от чат-пат. Сега ви оставям да си допочистя още няколко чифта обувки и ще се видим след малко. Ще тестваме една палитра. Почистих обувките, измих мивката, сложих си фондютен, оправих лицето си горе-долу, само очите не съм. И сега ще тестваме една палитра на
Huda Beauty. Ето така изглежда Desert Dusk. Вътре тя всъщност не е моя тази палитра. Дадох на една моя колежка, която всъщност ми даде пастата. Дадох и една моя палитра, защото тя е професионален гримьор и искаше да я тествам. Дадох и палитрата и тя ми даде тази, докато държи моята, за да... Аз не обичам да трупам много палитри. Даже сега имам само една и тя е в нея. Имам тук и някакви единични сянки. Ето тази имам. Но общо взето имам само една палитра. Всичките други съм ги изчистила. Тази палитра изглежда ето по този начин. Хубави цветове. Сега ще я тестваме и ще видим как се справя. Не знам какво ще направя, всъщност не съм го мислила. Може би нещо в лилавата гама, защото виждам, че има доста хубави ето тук лилави цветове. Дали да не пробваме нещо такова, сега ще видим. Като за начало с ето тази четка ще си сложа от... Оле, много се рони тази палитра. Ще си сложа в свивката на окото от ето този цвят. Вижте как се разрони, само леко го пипнах с четката. Ще видим дали ще падва много под очите. Иначе цвета е пигментиран. Добре се разнася. Така. Доста се рони обаче. След това, ето този цвят ми хареса. Ще взема от него. Защо не фокусира тази камера? Ето така май фокусира. Ще взема от него с ето такава четчица. Намокрила съм я с вода. Аз не използвам фиксиращи спрейове и съм я намокрила с вода. Ще взема от този цвят. Я всъщност да слочнем някой цвят. О, добре. Доста е пигментиран. Ето може да видите. Я да видим и това лилаво. Лилавото не е толкова пигментирано. Ето тук може да видите. Брокат. Я да видим броката. Вижте от броката колко търкам и почти нищо няма на пръста ми. Но да, явно някои са пигментирани, някои не до толкова. Майко. Ще сложим ето така в началото на окото от този цвят. Сега играе голяма роля това, че четката е мокра. Също така. Добре, слагаме от този цвят. И на двете очи. Разнася се лесно. Сега ще взема ето от този цвят. Да видим и той как ще се справи. И ще го нанеса ето тук. Той е по-тъмен и затова го нанасяме по-в края на окото. Сега някой професионален гримьор, ако ме гледа, ще се хване за главата. Но все пак тестваме палитрата. Не ви давам грим урок със сигурност. Не се учете от мен за гримиране. Ето може да видите за сега. Сега ми е много интересно. Ще отида да измия четката и ще се върна. Тук съм измих четката. Сега ще си нанеса от този коректор в средата. Ето по този начин. Така. Наистина, ако ме гледа някой професионален гримьор, съжалявам. Но, ето от този цвят ще взема сега. Нещо падна. Така, взимаме от него. Оле, той се рони страшно много. И ще го нанесем върху коректора.
Нещо такова се получава. Може да видите какъв е резултата до сега. Сега взимам пак от това лилаво и тук ще дооправим малко положението. И ще пробваме с някакъв цвят да си направим очна линия. Но с това лилаво на очите не знам какъв цвят ще мога да използвам. Аз като цяло мисля да го махна този грим веднага. Няма да излизам така. Но само ми беше идеята да тестваме палитрата, да видим дали цветовете са хубави и пигментирани. За сега са такива. Вие сами виждате, че без усилия си стават нещата. Взимам ето тази четчица и ще сложим от ето този цвят, за да пробваме да направим очна линия. Въпреки че... Защо толкова се ронят обаче? Въпреки че не съм сигурна доколко ще се вижда с тези тъмни цветове, които вече имаме на очите ни. Но все пак, колкото повече цветове тестваме, толкова по-добре. Но виждате колко много пада под очите. Много са прашливи и ронливи тези цветове, особено кафявото. Кафявото е много. Ще сложа и отдолу. Ето така изглежда положението за сега. Ще избутам малко от опадъка под окото. Ето по този начин. И сега ще взема ето тази четчица и ще блендна малко положението, защото стои малко на петна. Ето така. Сега, друго нещо, което ще направя е ще си почистя малко четката. И ще взема ето от този цвят и ще го сложа в началото на окото. И той е страшно много се рони. Ето така изглежда. Не знам дали се вижда на камера, на живо си личи. Така. Ами аз мисля, че стига толкова съм мазала. Цветовете са красиви, както вече ви ги показах, вижте ги, много са готини. Аз по принцип в ежедневието си бих използвала само ето тези цветове тук, но сега реших да експериментирам, не знам дали ми се получи, може да кажете вие дали този грим ви допада, но аз не съм сигурна дали бих излязла по този начин. Чакайте да сложим всъщност и една спирала да видим как ще стане. Спирала и ще отида да направя косата си и се връщам да ви се покажа. Ето ме обратно, оправих косата доколкото можах. Сложих си накити, сложих един гердан, сложих тук лилавата гама и да ме видите в целия ми блясък. Доколкото е блясък, не знам. Но ето го грима, това е крайният резултат. Не е толкова зле според мен, можеше и по-зле да се получи. Но има някакъв чар май, може да напишете вашето мнение. Може също така да пробваме утре да направим грим в кафявата гама. Може би е по-интересно даже в тези цветове, защото хората повече се интересуват от тях и искат да видят те дали са наситени. Дайте всъщност да ги пробваме. Защо да не ги тестваме? Я да видим това кафяво. Не е наситено. Ето тук може да видите кафявото. То е бежево кафяво. Ето тук слочнах един брокат. Общо взето някои цветове са наситени, пигментирани, някои не са до толкова. Може би си зависи от самия цвят. Я да видим ето този. Този май е... О, да, този е хубав. Ето тук. Може да видите. Утре
Падна ми гердана. Чудно. Добре, ще ме гледате без гердан. Утре може да пробваме и в кафявата гама да се гримираме. Оставам ви за сега. Аз може би ще снимам тази вечер на друго видео. Но, приключих вече работа и се отправям към заслужена почивка. Или не точно почивка, но оставям ви. Ще се видим с вас утре. Включвам се 3-4 часа по-късно. Сенките не са мръднали, още са си така наситени и са на очите ми, може да ги видите. Сега мисля да изтрия грима и мислех да е утре, но ще го направим тази вечер. Ще ви покажа един грим и в кафявата гама, да видим пък как са тези сенки. За свивката мисля да използвам ето този цвят, след това ще нанеса този, защото много ми харесва. Ще нанеса и ето от тези. Ще направим мочна линия най-вероятно с ето този тук. И ще нанесем и тези и ще видим какво ще се получи. Ето го грима и в кафявата гама. Не съм слагала очари, не съм слагала и спирала, но сега е вече вечер, 11 часа и ще го трия. Исках просто да пробваме и кафявата гама. Някои сенки се разнасят много лесно, други не чак толкова, някои са пигментирани, някои не толкова. И съм със смесени чувства общо взето към тази палитра. Не е лоша, но не знам дали е и най-прекрасната на света. 50-50 е мнението ми, но има много хубави цветове, просто някои може да са пигментирани и да не се ронят толкова много, защото супер много се ронят. Да, това е. Оставям вече наистина за тази вечер. Ще се видим утре. Здравейте от нов ден, вече е почти обяд, затова ще приготвя една рецепта. Ще ни трябва един патладжан, който ще изпечем във фурната. Нещо като пълден патладжан е. Сега го нарязвам ето по този начин и ще отиде във фурната, за да се изпече. А през това време аз ще си направя една плънка, която ще е с кайма, лук, морков и после ще напълним патладжана. Ето така го нарязваме. Сложа малко олио и малко сол и отива във фурната, докато се приготви. А през това време аз ще си направя плънката. В тигана имаме вече малко пресен лук, чери домати, моркови и чушка. Ще ги оставя да се сготвят и после ще добавя и каймата. И след като зеленчуците ни са почти готови, ще си добавя малко лют червен пипер към тях. Слагам също черен пипер и сол. И ще добавя вече и каймата. Моята е от младо телешко, от Lidl сме я купували. Ето така, добавям сол и сега слагам каймата и ще чакаме да се сготви и тя. Добавям половината кайма, защото все пак не е много количеството патладжан. Имаме само един патладжан, разделен на две. Сега ще сготвя и каймата и ще се върна после, когато са готови вече нашите патладжани. Към каймата и зеленчуците ще добавя и малко босилек, за да имаме някаква подправка все пак. Каймата и зеленчуците са ни вече готови, а през това време стана и патладжанът. Сега ще ни трябва една лъжица, за да разбъркаме ето така отвътре. Започваме да добавяме от нашата плънка. И тази вкусотия отива отново в фурната. След като вече се е запекло, ще сложим и кашкавал ето така отгоре.
Мирише страхотно. Просто се носи аромат из апартамента, който е много добър. Много вкусно мирише. Нямам търпение да си хапна. Сега го слагам за още 5 минутки и вече ще бъде готово и ще тествам. Ето го и финалния резултат на нашите пълнени патладжани. Хора, опитал го, това е невероятно, много вкусно се е получило. Ако имате патладжани, имате няколко вида зеленчуци и кайма, отивайте към кухнята, засилвайте се и си го приготвяйте. Много вкусно е стана, много ми харесва. Това ще бъде и края на това видео, защото стана прекалено дълго според мен. Много ви благодаря, че отново бяхте с мен. Благодаря ви, че се абонирате за канала ми. Ставаме все повече, което ме радва истински. Много се радвам на всеки един нов абонат и съм ви благодарна за което. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да ми оставите едно лайкче, да се абонирате за канала ми. Ако все още не сте го направили, много ви благодаря за вниманието. Се видим пак много скоро в следващото ми видео. До тогава, чао от мен!